Преди години, когато се редяха сурови и много снежни зими, по-възрастните русенци си спомнят как в най-студените дни пред сладкарница Швейцария се появявали огромни снежни фигури, които привличали погледите на минувачите и будили възхищение. Бюстовете на бележити люде се сменяли с огромни животни или скулптурни групи. Автор на тези фигури бил самият сладкар Денчо Ножаров. Нощем, когато градът затихвал, той трупал с лопата грамади от сняг, заливал ги с вода, за да се заледят, а после с поялник и сладкарски нож възкресявал от тях образите, които живеят в душата му. Вазов и Горки, Пушкин и Толстой, Шекспир, Бетховен, Вагнер, Хауптман и Форел, Алеко и Байганьо, Ботев, Левски, Гьоте, Галилей. Той изваял и доктор Екенер, който след Първата световна война обиколил света за 8 дни с балона граф Цепелин. Зоологическата му градина дълго събирала мълчуганите, които обикалили от всички страни огромните снежни животни. Така Денчо Ножаров, русенският своеобразен скулптор от миналото, единствен в света, който се е избрал най-нетрайния и неблагодарен материал, бодрствал нощем в студ и мраз, обработвал ледените грамади безкорисно в името на изкуството, макар и със съзнанието за неимоветността на своите творби. Много често клиенти, които идват в сладкарицата на баща ми, му казваха: "Бай, Денчо, сбъркал си професията. Ти не си бил за сладкарин, бил си за скулптор." Е, така му казваха на баща ми едно време негови клиенти. Но аз от моите лични наблюдения и спомени видях, че те не са, и виждах, че те не са прави. Защото фактически баща ми позна или узна себе си като скулптор във връзка с неговата професия, сладкарството. Често се налагаше той да отива на пазар и от селенки да купува масло, ние му викахме бутер. Но той масло селенките го произвеждаха така, че вътре в него имаше повече вода. Но за да може той да го ползва в сладкарницата, трябваше да му махне водата от него. Така че той викаше селенката със себе си, отиде в сладкарницата и той почваше да го мачка с ръце с цел да махне водата. Но в това време масата преобръщаше в една пластилинова маса. И от тази пластилинова маса той почна да прави нещо като фигура и изведнъж изплува фигурата на лицето, образа на жената, която е донесла масло. Ето той вече му подсказа в него, че той има дарба, има наклонност към създаване на скулптура. Така че той най-напред се опита да прави животни, т.е. направи зоологическа градина. Баща ми нямаше голямо образование. Той имаше, така да се каже, той, както ми е казвал, трети клас образование. Дори, доколко си знам, майка ми имаше трети клас образование, а той имал четвърто отделение образование. И той често казваше: "Майката е по-просветена от мене", защото има по-голямо образование. Но баща ми беше много любознателен. Той четеше постоянно и четеше много. Аз да ви кажа, въпреки че имах вече висше образование, мене ми беше неудобно да приказвам с баща ми на теми, философски теми, защото той знаеше философията по-добре от мене. Той знаеше марксизъма по-добре от мене. Ето, въпреки че той нямаше образование, но неговата интелект, неговата същност го караше да учи и да се научава, да учи много. Но за да постигне той този успех, то главно се дължеше на това, че той членуваше в Социал-демократическа партия, в клуба събираха често, в сладкарница събираха, говореха много, дискутираха по въпроси и освен това сказки, когато се изнасяха в кино Москва, по-рано модерен театър, както му викаха, и когато идваше професор Асен Златаров да изнася сказки, и той идва при баща ми и го познаваше много добре и говореха заедно. Следователно
От тук може да се покаже, че един голям ум, като е професор Златаров, що му обръща внимание на този дребен, малък занаятчия, сладкарен, значи и се познават, може да каже до каква степен той, ако и да не е имал образование, е израсъл със своя стремеж към любознателност и опознаване на света. Защото може да кажем, че баща ми се бореше за щастието на хората. Той обичаше и вярваше, че хората рано или късно ще се умиротворят и ще живеят щастливо и доволно. И правеше такива фигури, такива личности, които са допринасли за щастието на хората. И тези фигури той не ги правеше случайно. Не ги правеше от хрумване. Той ги правеше с дълбок размисъл и във връзка с някакви актуални исторически моменти. Нали? Така, например, той направи Махатма Ганди с Рабиндранат Тагор. Това е през времето на борбата на индийският народ срещу английския колониализъм. По време, когато Ганди обяви гладна стачка в Индия и да не се купуват никакви английски стоки. И именно той в този момент, този актуален момент, когато се водеше тази борба, той направи Махатма Ганди и Рабиндранат Тагор. Баща ми много обичаше хората, но най-много от всичко обичаше децата. И сега, ако той е жив, да види, че на площадката, където той толкова години е работил, толкова години е и творил, види колко много деца идват, той ще остане безкрайно щастлив.